Кой има рожден ден днес? Аз. На колко години ставаш? На 2. Как на 2? На 4? 4. Я ми покажи колко са 4. Покажи 4. 4. Това ли са 4? Добре. Ядахте ли торта в детската градина? Да. Не. Свещичката. Духнахте ли свещичката? Да. Кой духна свещичката? Аз. Добре. Я исках. Това Алекс е? Това я исках. Добре. Ти слушаш ли? Кажи, слушаш ли? Алекс, слуша ли? Да. Колко? Колко слуша Алекс? До 2 години. Слушаш 2 години. Браво. Да. Спали в детската До градина? 2 години. Спали? Спали. Да, спали. Яде ли? Да. Какво яде? И торта. Торта. На кой е била тортата? Аз. Твоя. Да. Защо? Защото имаш рожден ден. Да. И на колко години стана? На колко години? Да. На колко? Не, да. На колко години Да. стана? 2. Как на 2? На 4 си станал. Я ми покажи с пръсти на колко години си. С пръстчета. 2 са там и още 2 трябва. 4. Хайде да си сложи шапката, мама да те снима с шапката. Какви работи имаш? Аз ще извада какво съм окупила. Показа? Това е колело. Айде! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alex. Happy birthday. Айде, не съм ли към вашата... Айде! Айде, тук, браво! Айде, пак, Happy, айде! You show us everything you got. You keep on dancing down the roof gets high. You drive us wild, we'll drive ya crazy. And you say you wanna go for a spin. The party's just begun to let you in. And you drive us wild, we'll drive ya crazy. You keep on shouting, you keep on shouting. Come on and clap your hands, clap those hands. I wanna rock and roll all night. You party every day. I wanna rock and roll all night. You party every day. You keep on saying you'll be mine for a while. You're looking fancy and I like your style. You drive us wild, we'll drive you crazy. Peter, you say you wanna go for a spin. The party's just begun, so let's